Сега ще пробваме да направим подкаст като на шкумбата. Да разкажа един негов виц, който много ми харесва преди време. Ще го пратя на хората да видим дали ще си хареса. Значи, Господ решил да събере тримата най-велики лидера в света. Доналд Тръмп, Владимир Путин и генерал Румен Радев. И за да му задават, да имат възможността да му задават въпроси. И първи, разбира се, бил Съединените щати. Напред е докладвана опасност. И Тръмп започна първи, разбира се, като най-великата сила на света. Казал: Господи, аз си мечтая за едно, искам да знам кога ще се случи. Америка, велика нация, знам, че се случи, просто искам да знам кога в света ще настане 100% капитализъм. И Господ казал: Тръмп, верно, вие сте най-великата нация, но това ще отнеме време, защото трябва да хване целия свят, трябват ми поне 50 години за да се случи. И Тръмп се разпаква. Господ го пита: защо плачеш сега? Той каза: защото няма да съм жив, за да го видя. Може да го знаете този виц, така че те много българи така правят. Чуват вици и казват: аз го знам, но по друг начин, както и да. И следващия бил Владимир Путин и Путин казва: слушай сега, аз съм социалист, комунист, закърмен с идеите на Маркс, Ленин и Сталин. Мен да ме интересува живо кога ще настъпи навсякъде комунизъм в световен мащаб. Господ помисли и казва: слушай сега, Русия не е по-малка сила от щатите, че ще стане, ама ще отнеме още повече време, защото първо трябва да настане пълен капитализъм и след това ще настане пълен комунизъм. Путин се разпакал. Господ го пита: защо плачеш сега? Той казва: защото няма да съм жив, за да го видя. И трети, последен, бил нашия генерал Радев, който сега ще прави партия, ще вземе 241 мандата. Започнал той плахо към Господ и казва: вижте, Господ, аз съм по-скромен, не искам такива генерални неща. Интересуваме кога българското население ще бъде щастливо, ще живее добре и ще бъде наистина демокрация в България, за да могат да гласуват така, както искат, по съвест, а не по задължение. И изведнъж Господ се разплака. И Радев, стреснат, го пита: Господи, защо плачете пък вие сега? И той се обърна и каза: защото няма да съм жив, за да го видя.